Машината на кларинета Орлин Памуков. Машината на кларинета Орлин Памуков. Гледай какво прави Орлин Бен. Гледай го. Машината на кларинета Орлин Памуков. Сега да ви кажа, разговарях с майстора на кларинета Хари Асенов. Каза, че всички музиканти били много добри. Много добри. Дани, вика, гледах страхотни музиканти. Нямаше един, който да не може да свири.
един нямаше, който вика да не може да свири. Четата свириха, вика много добро. Това са на Батхари приказките, на мен ги каза преди малко. Да знаете, да знаете, това са послания от Хари Асенов. Да знаете, макар че той каза, че Яшко Аргиров го е нямало, Ганчо, супер Ганчо го е нямало, не знам още феката ги е нямало, не знам какво е по това на леположението, но музикантите бяха универсални. Универсални! Но има едно но. Вика, втория ебрян вика беше Алешата. Сега той го казва, не го казвам аз. Честно ви казвам. Втория ебрян беше Алешата. Аз са негови приказки. Аз сам искам да ви го кажа, но Алешата наистина е много добър. Много добър. Много. Направо, не знам, вигрушка. Всичките яко свири. И Петър Войников, и Ради Драгиев вика много яко харти саксофона. Да знаете, тия работи трябва да се знаят. И Боян Боянов много яко свири, вика момчето. Той го знае много добре, Боян Боянов. Мене много ма изкефи Боян. Много го надува тоя кларинет. Много. Да е жив и здрав Боян Боянов от Котел. И Любчо Малаков, и Тоши Памуков, и всичките бяха много добри. Направо ми напълниха душата. Нека да са живи и здрави. Сега тази война, почна войната, коронавируса свърши. Та година има много пазарлъци. Дано Господ да даде да има хубави събори. Да даде Господ да има хубави събори. Ще научим и украинците хора да играят. Украинките ще ги научим да играят българско хоро. Българско хоро ще ги научим хората да играят. Нека да са живи и здрави, всичките свиреха, и Осман свири, и краления нещо, и той. Абе, всичките свиреха много здраво. Младен Малаков накрая вече беше тапата на всичко. Обаче вече хората беше спяха, си тръгнали. Как Младен го оставиха за накрая, не знам, трябваше той да свири от начало, ама не знам, що така стана. Хапнаха си хората, пинаха си, а? Хапнаха си, пинаха, всичките свириха. Няма Осман, няма то, няма, всичките момчета свириха. Хари Асенов вика, Дани, всичките момчета свириха много здраво. Вика, аз гледах до последно. Защото той е универсален кларнетист, така че той много добре разбира кой какво свири. Много хубаво беше, много хора, 1000 човека ли бяха, това беше всичко фул. Фул! Не старява. Сега очакваме на Тухлата скоро такова тържество. Нали? Тошо Тухлата ми е обещал, че ще покани кака Славка Калчева. Тогава ще е много интересно с Петър Войников. Славка Калчева с Петър Войников, нали? Защото Тодор Тухлата, аз като гледам, той сам Петър си държи там. Не знам други хора ходят ли, Петър и Бати Брян. Други хора ходят ли при него, не знам. Но аз доколко виждам, само се държи Петър. Петър Войников май вчера беше и в Смолен. Та година пак ще има много работа Петър Войников. Който си е добър, винаги ще има работа. Ради Драгиев в същата работа. Всичките ще свират. Алеша, Малеша. Всичките ще свират. Стигате с тия корони, стигате с тия простоти, аман вече, как да ви кажа, вече няма болни хора. Болни хора, болни хора няма вече. Короната си отиде. Путин я оправи за 2 дена. За 1-2 дена Путин оправи короната. Сега искам друго. Сега искам да даде Господ, нали? И така Путин да направи шество с българите. Да направим, нали, да се присъединиме към него, нали, той да е най-главният, големия началник, нали? И ние да ходим в Русия, и рускините, и руснаците да идват тука. Това по-хубаво. Това сме братска държава, бе.
Братска държава сме, вей! Братска държава! Бах неговата мама, тия украинци, сега украинки, тук ще изпият водката на България. Тия хора както пият. В Асеновград много украинки дойдаха. Много. В Асеновград. В Троян имало 200 мадами. 200 парчета. Направите сметка, трябва да идем и там към ония район малко. В Троян. Сега в Асеновград мисля, че май ще дават хотел Сани. Доколкото чух от големи хора. Хотел Сани или не знам какво ще им дават на хората. Нека, бе, нека да работят, бе, как могат да работят, какво да правят. Макар че и те нямат вина за тази война. Тия хора нямат никаква вина, че он е Зеленски ли, Желински ли, какъв е. Той е направил войната. Прави се на интереса, на масакри и като мишка. Той Путин ще го прави. Затова ние трябва да знаем нашия генерал Радев никога да не прави такава война. Защото ще да изчистят като въшки да знаете. Ние сме толкова малко хора. Украинците са 44,5 милиона. Вие представяте ли си тия хора, за какво става? 44,5 милиона население, мога да го проверите. А? Еми как да не мисля, аз знаеш как ще се снимам с тия украинки? Ще направим фейсбук страница с тях. Даже ще им помагам да ги оженим хората. Те вече там няма да се върнат. Там вече всичко е пустош. Ще станеме българо-украинци. Българо-украинци ще станем. Дали ви казах? Украинките ако вземат да се женят за наши българи, малека и красиви деца ще варят. Казвам ви, такива красиви деца ще варят, че си нямате на представа. Дали нашите българи са красиви и украинките и те са красиви. Видяхте ли днеска сутринта автобус тръгнал да ги кара от Хмелницки или откъде да ги кара за Италия и он е сърсемен автобусния шофьор ги обърна и хубаво ги изтрепа хората, кой ги направи деда да знам в Италия. Заспал ли е? Какво му е станало деда да? Тя хора еба толка смет. Сега вече ще станем много милиони. Чакам, дойдат украинките. Ще станем много милиони. Але ние иначе сме 4-5 милиона. Те деца по чужбина и да не се върнат. Тяхното място е заедно. Няма проблем. Ако има такива, нали, дет не харесват България, могат да се откажат. Спокойно, връщат си българския паспорт. Няма смисъл да се прибираш. Е, там германци, други, гърци, гърци. Там да отиват да търсят работа да търсят. Ехите доля. Вие знаете ли един купанарин, ако ви кажа, направо ще припадне. Той толкова запален то от Виница. Един го качва с един камион и го кара чак до Видин. Обаче го скрил вътре в камиона, нали знаете, има такива съндъци. И му оставила една дупка, е така отворено, без да излиза. Той ходил до Видин, върнал се и в Поповица го сваля и му викал, е това е Гърция и тук почва да търсиш работа. И той викал, ехите доля. Поне му викали, какъва доля, бе, мама ти деба, ти си у Поповица, вика, какъва доля. Той му казал, че бил в Гърция. Ама кога да я разправим такива откачани хора?
Ехите, дуля! Ехите, дуля! Дева, той е та мама просто, дева. Той, нали знаеш, като слезнеш от тъмно на светло и не виждаш нищо. И той не знае къде се намира. Той е в Поповица на бензиностанцията. Па викал, ехите, дуля, ехите, дуля. Ще работи човек. Он е го дрънкал до виден и го върнал обратно. Къде отиде, бе? А, хитна. Ехите доля, мехите доля. Запаля една свещ на Путин, дано нас да ни назакачат. Ще съм воля на Господа, дано нас да ни назакачат и да напази като очите си. Де не е хидуля? Че много е лошо да не знаеш език. Един отива да търси товар и оня му писна на него в експедицията в Атина и му викал: стига бе човек, ти всеки ден тук направо ми умръзна вече да ме идваш да ме питаш, като има нещо ще ти се обади. Той му викал: а, има един багаж, вика, за Дебър, за град Първомай, митница, разтварваш в Дебър. Викал му: какъв багаж? Викал му: има архиди. И он е отива да търси да твари архиди. Те е бай от качалника ти дел. Такива откачени хора. Архиди щял да товари. Архиди. Не, Ванче, на тебе не казвам. Ванче, чакай малко, че ако навиди Ваня Лъмова, ще кажа, че паса залисвам по тебе. Ванчето е Лъмова, ако види, ще кажа, че се залисвам по тебе. Мене, между другото, много жени ме ревнуват от други жени. То, гледай го, къде отива с тази къща, бе. То, какво ще прави с тази къща, бе? Погледай го, къде отива с тази къща? Да ни я кара на някакъв... Майли кара или? Кара или? Генов, ти защо докладваш хората? Сега ще ти покажа какво са написали администраторите на Ербил Авито и си фънка от чадъра. Администраторите са му написали на Ербил Авито, че ще отреже пишката. Защо си го докладвал? Защо си го докладвал, Алекс? Защо си го докладвал? Ти значи докладваш и мене. Докладваш и хората, а? За кво, бе? Защо, бе? Ей, пошерко! Защо го правиш, бе? Защо докладва Ербила, бе? И мене ли ме докладва?
Алекс, айде, сбогувай с групата. Филмът ти свърши на тебе, Косерко. Аз да те уважавам тебе, ти да ми докладваш хората. Много пък се изучи, на 14 години много се изучи ти, да докладваш хората. Виж, Ербил Лабито сега ми прати на месенджера, че си му написал, написали са му администратори, че ще отрежа опишката. Защо го докладвам? Защо бе? Алекс Гема, можеш да ми обясни за какво го докладвам? Значи ти и мене ме докладваш, така ли? Ето, Ербил Лабито ми прати снимка. Няма как да отворя, после ще ви я покажа. Ти се правиш на скрита лимонка, така ли? Алекс Генов, тука ли си? Алекс, кой те научи на тия пидераска история? Кой те научи на тия пидераска история, Алекс? Повече няма и да влезне тук. Това му беше на Алекс. Той затова си е роден с тия вежди. Да знаете, така му си, той си е роден с тия вежди. Той, тя не му се порадва, той си е роден с тия вежди. Де бай, лаймото ти мръсно, де бай. Как му е да доклаваш ти, бей? Аз сега ще го изгоня и ще ме фани за хуя това лайна връзка. Как му е да ме докладва? Бре, де е, бе, твоята мама и потука ти, де е. Бе, ти, кой да научи тебе на тие педараски истории? Бе? Голям администратор стана ти. Де е, бе, и таласама ти, де е, бе, малък. Бре, Ерби Лабито ми е пратил снимка, как е написал на администраторите и са му казали, че щял да му отрежи пишката. Е, това сега ще го, после ще ви го покажа да видите. Значи той и на мене, и мене ме докладваш, така ли, мръсник по мръса? Избяга лайното, нали? Избягаме, като му е насран малкия гъс. Деба и веждара ти, деба мръсен. Мама ти, лаймото ти, деба аз на тебе. О, Боже мили Господи. Видяхте ли за какво става въпрос? Как излизат хората наяве? А? Деба, толкова рази, деба, малък па какъл им. Алекс, няма да лъжиш. Няма да лъжиш. Ти си докладвал, на него са му пратили на Ерби Лабито. Признавай си тук, че докладва, иначе ще изгоня. Казваш, докладвах ва. Веднага го напиши тук и няма да те изгоня. Да видиш, че лъжиш. Напиши, че си го докладвал, Ерби Лабито. И мене си докладвал, и всичките. А? Защо правиш така, бе? Ние за какво сме те приели тук в тази група? Да докладваш хората. Алекс Генов, веднага признавай, че си докладвал хората. Казваш, вярно е, извинявам се и това е. Айде да те видя. Искам да кажеш на хората, че си ги докладвал, иначе ще махна. Казвам ти веднага и повече ще ходиш при Антонио Бандерас някъде другаде. Веднага.
искам да кажеш, че си докладвал хората. И мене, и всичките си ги докладвал. А? Защо го правиш това, бе? Това е най-педараското нещо, да ходиш да докладваш някакво. Като някаква... Ти си малко, ти си на 14 години, ама откъде ти идва тя на къла да докладваш хората? Еми да излиза от групата, виж, гонят те хората. Ако не си признаеш, махай се от тази група и си направиш твоя група. Да те гледат двама човека на живо и това е. Ами аз мога да го сложа за 18 години и края филма свършва. Ама искаме тука, да бе, видях. Признали си? Алекс, веднага казвай, докладва ли хората? Веднага. На секундата казваш, докладвай ги. Ба, Дани, извинявам се много, нали? Сгреших, ще ти простим. Обаче само да лъжиш махата. Какво мисли си, хубаво, кой ще направиш? Искам да признаеш пред хората, че си ме докладвал мене, Ербилавито, Анелия, Манелия, всичките си ги докладвал. Разбрали? Иначе дето докладваш, още повече ще пораснат веждите, да знаеш. Да знаеш и носа ще порасне. Да знаеш, аз ти го казвам, ако докладваш така хората, това са педераски истории, да докладваш някой. Алекс Генов веднага признае. Или тая срам, тук сме цяла група и ти да влезнеш на уния в педараската история, при уния педарас или да те слагаме? Къде да те слагаме? А? Да надокладваш ти, тук зад гърба не да надокладваш. Ето идва момента и те фащаме. Какво правим после? За кого го правиш това? Каза ти да си обръснеш веждите и не слушаш. Докладваш хората, еми ти си с последно предупреждение вече. Не ти е интересно тук да стоиш при нас, нали? А? Алекс, имаш 2 минути. Докладва ли хората? 2 минути и става като украинската война. Веднага те махам. И повече няма да стъпиш. Казвай директно. Както си признал на Ербил, че си докладвал, тук искам да го кажеш пред хората. Искам при тия хора да кажеш, че си докладвал хората. Веднага. Алекс, тука ли си или сега ревеш някъде? А? Тука ли си или ревеш някъде сега? Ревеш, сега се чудиш какво да правиш. Как може да докладваш ти тия хора? Ти си тука в тази група и да правиш педараски работи. Ти малко акъл имаш ли в тази глава? Администратори, те педараси и те курви, де ти им докладваш, те няма да ти дадат хляб да идеш, да знаеш. Не си мисли, че нещо ще вземеш от тях. Това е най-долното, да докладваш някой и да го тропаш. Да го знаеш от мене. Това да ти е обица на ухото, това не го прави никъде. Да го махам ли? Съгласни ли сте да го махам групата? Е, сега и край, повече няма да влезне. Като не си признава, го махам. Повече няма как да дойде вече. Като не си признава, няма уважение. Така, Анелия, да. А, Дон Живака, да. Петя и Дремна, да. Тихомир, махай го. Така. Ох.
Алекс, виждаш ли какво става? Алекс, виждаш ли за какво правят хората за тебе? Как там мразят? Виждаш ли за какво става? Гледай. Значи ти до сега си докладвал мене, така ли? Ага. Ти мислиш, че ние сме от гората фанати. Нали идва време и се усеща? После какво правим? Да му прости. Аз ще му прости. Обаче ако каже, че не е докладвал всички. Иначе не. Алекс, искам да кажеш докладва ли? Искам да кажеш дали докладва. Доклада ли? Алекс Генов, докладва ли? Не можа да видя. Докладва ли на всичките хора? Признавай си. Признат грех не е грех. Ама като лъжиш, виж всичките искат да те изгоним. Пикли свеж. Който му паля. Той свеща му си е запалена, като се е родил. Виж, кой искат хората да тамахам. Виждаш ли за кой става? Извини ли се? Не можа да видя. Алекс, извини ли се? Извини се, така ли? Значи е докладвал, така ли? Алекс, няма сливи в устата, казвай, пиши. Извини се, докладва ли ме? Докладва ли ме, Алекс? Докладва ли ме? Докладва, нали? О, Боже. Ами, щом си е признал, искате ли да му простим? Але, все пак е малък на 14 години, тези децата правят грешки. Обаче, ако повтори вече, ще е някуда. Ако искате да му простим, извини се. Извини се. Ако искате да му простиме, нали, иначе аз за секунди го махаме. Сега влизам в профила му и веднага по профила и повече няма да стъпва. Нали, има хора, където грешат. Нали. Той е малък, той е още пика на лопаш, той е още на 14 години. Обаче, сега не знам кой го кара така да прави. Ама трябва да запомни, че това нещо не се прави така. Не се прави така да ходиш да докладваш ти хората като някакъв пидарас или като в полицията, да имаш в полицията хора и да ходиш да докладваш хората. Точно така, има грешка, има просто. Алекс! Какъв фейк си? Какъв фейк? Какъв фейк, бе? Какво е това фейк, бе? Какво е това? Го разбирам, че е малък. Обаче, тук няма малък. Тук докладваш хора, които са в групата. Тя, всички тия го вземат така фалшив профил. Така. Ага. И какво да направим сега? Ние да махнем
Так вот, профилом. И всяко... Какие докладывал тогда? Какие докладывал тогда, Алекс? Алекс, няма да лъжиш, ти си докладвал Ерби Лавер. Ти си го докладвал, оригинален профил, няма да лъжиш. И не само него, и мене, и хората, и другите. Давай наклон на кура, я скорее доберу. Наклон на кура, аз съем така 70 градуса някъде. Само да докладваш повече един човек. Фърчиш веднага. Да знаеш. Ама какъв фейк си, бе? Какъв фейк си, бе? Влизай си в оригиналния профил. Де ми викай фейк, мейк. Влизай си с оригиналния. Профил такъв без снимка. Какъв е то профил без снимка? А? Фейк, мейк, няма снимка, няма нищо. Какъв е то профил? Къде го взима? На тебе баш ще направят. На тебе баш ще направят профил. Дед си толкова известен, така? Алекс, качвай се горе. Качвай се горе, заглаждай веждите. И горе. Качвай се горе да се извиниш пред всичките. Ай. Бързо. Взимай малкото гребенче, сресвай веждите настрани. Се качвай. Качвай се горе, Алекс, веднага. Фейк, мейк, не знам аз. Качвай се да видим какво става. Айде, отивай малко са в чеши. И да те видя на екрана. Остай се, остай, дей ги бръсни веждите, днеска. Качи се горе. Качи се горе да се извиниш на хората, че докладвай мене, всичките на докладва.
Питер Иванов, на кой шеф е просто? Димитър Иванов, на кой шеф е просто? Фейк ме, Алекс Генов отиде. Тя да се появи с оригиналния профил, да го кача горе. И цените ще се оправят, да вчера имаше олио на 2,50 вече. Тамара продава олио на 3 лева, 2,99. Вие кое искате, олио без пари? Тия хора, дето си караха колите с олио, сега ще си зареждат нафтичка по-добре, иначе 3 лева олио на 3 лева нафта по-добре. Ама я си еби майката ти, бъшко. Ти да не си ми началник, бе. Мама ти, внука ти, е вас на тебе. Ти ще ми кажеш на мене, карам без кола. Ти да не си полицай, бе, ще те е в Мендила, ще те е в мизерен. Мама ти и поплук да ева. Ти ще ми кажеш на мене, аз какво ще карам. Да ева, ти е пушкари да ева. Някакъв си Димитър, някакъв педал. Голям катаджи е стана. Качи ли е катаджи, той да ми кажеш на мене, аз какво ще карам. То педарас сигурно не може да намери никъде работа и затова сега рови тук. Даже не го видях и профила му кафе на толкова глупа. Дева е педала му, дева. Все ночи е катаче. Той ще ми каже на мене дали да слагам кола. Той света свърши, той макара колан да слагам. Мама ти, бутул, дева. Супер! Времето... Влиза някакъв кукушкар, тук да ми дава наклон на кура. Ами въшкарник, ти си гледай тебе, кой ми гледаш моя колан? Де, ба майка ти и паразита ти мръсен дем. Къде са тие такива кукумявки? Какво е това редко показваш? Къде са тия бухаловски работи? Какво е това редко показваш, пламе? Какви са тия големи очи? Това бухал е, кукумявка ли е каквото? За Европа, за Европа.
изгоних. Фейк ли е, мейк ли е? Какъв е? Оригиналният Алекс Генов като е ли? Дядка, дядка, акурати самятка, дядка, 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 ух, кашка. Здрасти, здрасти, Маргарит, Маргарит. Много бързо пишете. Маргит. Здрасти, Маргит. Много хубаво име. Еврогаз, Пловдив. Еврогаз. Значи такива педарадски работи при мене няма да стават. Такива да ходят да докладват хората. Да, да, през Румъния. Навиден някой знае ли да ни върши? Имате украинци? И как няма да имате? Искам най-хубавите украинки да дойдат в Асеновград. Ама като сълзи! Най-хубавите путки да дойдат в Асеновград, в хотел Сани. И там имат къде да ги настаняват, и в Асеновец има и... Няма проблем. Отивам на работа. Отивам на работа. Бабо Мравке е ката джаз. Отивам Штурчо за Маро. А ти вика, где са стара гадулка? И аз вика, калинката е болка. И ще, и ще ходим на свирня. Бабо Мравки е ката джаз. Видяхте ли как е на цигански лисица? Ухитрус, мухитрус, какво беше? Аз съм пукнал сега. На цигански някой знае ли как е лисица? Какво беше ухитрус? И вие да сте живи, здрави, краси. Сега след малко почваме да качваме старата витиня. Обаче много ми отива тази блъска, нали? Виж какъв джентълмен съм. Очилата, прическата, блъската. Някакъв щел да ми пише тук някаква мишка. Нали, ти къде са в класацията, не мога да влезнете ви. В тази класация не мога да се класирате ви. Къде сте тръгнали на мен да ми пишете? Дева, мама ви откача на дева. Не мога да се класирате. Да ми се пукне гумата. Да ми идеш, хуя ти да ми идеш. Хуя да ми идеш ти, толкова бръснав кур. С малките ташаци. И аз гума нямах
как да пукна, аз моите думи са хубави. Ти много лошо, много слабо макълнеш. Да да прокълна аз да видиш. Не. Даниел Бидарач, че той е тук, аз знам. И ти ли си фейк, бе? Ти ли си файкле? Фейкле? Да ви ема майката и поклуците. Фейкле, файкле. Не знам как се ви кама. Да? Какво айде де? Ето, ето, готов си. Айде де, повече няма да обясняваме. Имаме опция. Блокирай абоната. Ето, какво е бе толкова да му обяснявам на Даниел Папазов? Чак съм написал Даниел Папазов. Да ема мама ти... Умъкнатата кошка, не е? Харесвате ли ми блузката? Който иска от ония блузки, който иска какъвто надпис иска да ми се обади, ще го свържа с момчето. Таню Петков се казва, майстора на блузите. Понадето с аудито. Материята много хубава, много нежна блузка. Някой ако иска, цената не знам, ама народни цени сигурно. Трябва да сте интелигентни, красиви хора. Не с някакви китайски блузки да ми ходите от 2 лева или от 5 лева. И да вас сърби гърба и газа. Който си купи такива китайски гащи и ботници, сърбежа започва. Кое е това? Е как не, как няма да е. Материята да барни само да видиш памук. Блузки ще се запишете. Е, на имейла не става вече. Трябва да взема да ви сложа телефона да се обадите на момчето. Той ги прави, няма проблем. Има машини, много хубави ги прави. Дали видях тя улито как стои? Переш обратно фанелата обаче. Обратно е переш фанелата. Много приятно. Ние сме като бойни птички, нали? Свободни сме, няма корона, няма зелен сертификат, няма това, няма ума. Сега само зависи от вас да почваме да си организираме здрава музика и такива работи като в Пазарджик. Дайте да организираме нещо и да видите за кого става въпрос. Да си направим едни хубави купони до Сабахлен. А? Какво да имаш? Да майка ти. Какво да имаш? Сега вече няма сертификати, никъде не искат. Той вече няма корона. Какво са ги турили тия маски като някакви таласъми? Вие ги гледам вама в колата с маски. Ми вие така шварите на леба мамата и вируса ще го лапнете още във. Турнали тия маски като някакви таласъми да плашат хора. Колата га кара чак с маски. Еба мама ви просто те калоши. Турите си по една маска на газа да ви ебаме. Те на кура една и на газа. Слава, тука ли е господин? Гледай го, гледай го как излиза то тиквеник, бе. Гледай го, бе.
налево, то совсем налево. Это ли чья сидит? Святослава Господину открыли. О, вся вишко остала. Вся та година всички музыканты еще свирят. Такова толку много пари еще соберут. Снимать это просто. Та година еще има голяма музыка. И вся почва. Май месяц. Батхари Асенов вика, ако знаеш вика колко пазарлъци имам та година, дано вика да не се провали. Къде се провали, викаме? Украинките ще накараме хора да играят. Ей, къде отиваш ти? Али... ще има много музика. Ще видите? Ще видите дали ще затворят твое, че някой ще затворят моя хуй. Сега ще видите какви събори ще станат. Ще се побъркат хората. Събори, музика, това е чарпяме 1000 човека. Що един не е болен от коронавирус? Един що не е болен? Това сме 1000 човека. Там прегръщаха, там целуваха. Та снимките, какво да ви разправим? Още с влизането от вратата не мога да седна. Ама нямаше как да ви го покажа, да видите за какво става въпрос. Да видите хората как ме обичат и ме уважават. Мене лично. Не да ви се правя аз знам за какво става въпрос. Имам две как скача то камион. Камион на 2 години ще му фръкна пъбликста. Е, къде е? Къде е? На Витиня отивам, къде е? От купоните. Е сега малко да се стопли, той вече сняг няма да има. Може да има още един път и край. Ял да виж какво става. Април, май почва от купоните. Събори, музиканти, пари много. Мамата си е бъл. Та година хората са се приготвили много пари за даване. Знаете. Кой? Твоя син умира за мен. Е ти нали беше там, бе Стоиле? Ти нали беше на Пазарджа? Ето той да е само твоя син, ти го знаеш колко путки умират за мене. Само като ма видят и ма сънуват. Само като ма видят и край. Оне ден викат само да табарна и така да те докосна. Виж какво става? Уважението на хората. Ама... А? Ооо... Та година такава музика ще има. Така ще свирят те музиканти, че... Ще видите. Така им се свири, че направо ще се побъркат тема. Какво искат? Какви винетки? За къде тя винетки? За къде ги искат тя винетки? Е, мама ти ви е бъде. За къде ги искат тя винетки? Видя ли като влезнах от вратата, за кво става въпрос? Видя ли, не мога да седна, половин час не мога да седна. Няма кой да не ме познава. Няма Силистра, няма Благоевград, няма къде бяха у него чета. Та снимки, та... Тие мене повече има такова посреща от гостите. С музикантите имаме големи снимки. Само че чакам да ми ги пратят, нали? Любо Малаков, Ангел Малаков, Младен Малаков, Боян Боянов,
много, много, много момчета. Тоши Памуков. Много, много яко беше. Много. Айде, идваме на тръстиката. Ева, мама и Ева, пак почваме сега педаратския път. Ето сега педаратския път почваме. Е, сега пак почваме педаратския път. Радославчо, ти видя, нали? Еми, кажеш ти какво да направим, хора? Кажете, айде, кажете, какво да направим, като така намъчат сега. Бат Бойко направи тунела, той падна на хората на главата. Какъв тунел направи, де да го знае? Какъв тунел направи Бат Бойко, тунела падна на хората на главата. Ето. Е, сега ще почваме да караме през педараския път, гледай. Тая кола на 2 години, тя стана на 15. Сега започва филма. А, тук май си го понаправили, бе. Браво! Гледай, запълнили се го. Ами това се искаше, какво толкова трябваше тук да... Ние не го искаме автобан. Ама сега... Тук бяха едни фендеци и мамата си имала. Какво става? Манойчо? Е, то Манойчо. А, тук е добре? Ама той сега е добре, не е толкова лош. Ти да видиш като, като е мокро и заледено, какво става тук? Абе, по-добре да карам по такъв път, отколкото да има война. Казвам ви го. Направо си ви го казвам. По-добре да караме такъв път, да лаза, обаче да няма война. Че направо тия войни, като гледам тия хора, всеки гледа някъде да се скри, да е жив и здрав, и децата, и това, и ума, и си ебало майката. Страшна работа. Миналия курс един колега беше загубил колелата на влака. Направо ги беше разтварял. Той човек, акъл ако има в главата, как ни ги е вързал този откачан човек? Колелата на влака ги беше изсипал на пътя. Направи сметка какви големи влакове, тежки колела по 25 тона ли, колко е.